Вітаю всіх, вітаю не тільки присутніх в залі, а і нашу онлайн-аудиторію, і тих, хто буде дивитися нашу невеличку конференцію в записі, і українську, і болгарську аудиторію. Здравейте всічки, не само наші зрителі в аудиторії, та й наші онлайн-аудиторії, які теж глядять після записи. Нагадаю, що ми етнографічний кінофестиваль «Око», кінофестиваль народжений в Україні, але цього року ми в нашому другому домі в Софії, в Болгарії. І зараз я поясню, про що ми, власне, будемо говорити сьогодні. Ми етнографський кінофестиваль «Око», як ви знаєте. Наша та родина – Україна, Бессарабія, Гранд Болград. Но Софія тази година стана наш вторий дом. И сега Елена ще каже малко по-детално, за какво ще говорим днес. Як бачите, тема нашої панельної дискусії, вона досить така широка. Звучить вона як народ і світ. Чому ми вирішили зробити таку нібито розмиту тему, хоча зараз будуть і підтеми? Як то бачите, тема досить широка, много обхваща под теми, за които ще проговорим малко после. И сега по-точно за всяка една подтема. Зазвичай, коли ми починаємо формувати програму кінофестивалю за фільмами, які нам присилають, ми можемо досить легко визначити певні тенденції, які панують у світі. Ми розуміємо, як розвивається суспільство в кожній окремій країні і взагалі на планеті. Всякий пит, когато получаваме фільмові за селекція, за програмата, ние можем да отследяваме някакви тенденции, на каква стадия сега е светит, какви теми са актуални, за какво повече снимат, какво повече боли на хората. Але в цьому році, напевно, нам було важче, ніж завжди, тому що фільми були настільки різноманітні, настільки було важко їх об'єднати в якісь категорії, поєднати за якимись сенсами, що ми зрозуміли, що світ наразі є дуже роз'єднаним, і всі ми страждаємо від якихось нібито подібних, але дуже автентичних проблем. І тому ми вирішили, окей, ми можемо охопити їх всі і поговорити просто отак от точечно, да, про те, з чим ми стикаємось в наших різних куточках світу. Та ж година беше досить тяжко, за що то фільми те са, макар чи від різні точки на світі, те са още і много разнопланові на різні теми са. И беше както предизвикателство как да ги обединим, за да имаме една обща концепция. Але перш ніж ми перейдемо до розмови з нашими трьома спікерами, ми хочемо подякувати нашим партнерам. І з нами зараз в залі знаходиться професор Іванка Петрова, заступник директора Інституту етнографії та фольклористики з етнографічним музеєм. І ми хочемо надати слово. Изразяваме нашата искрената благодарност на нашите партньори и искаме да поканим за някой думичка професорката, доцент Иванка Петрова, заместник директор на Института за етнология и фолклористика с етнографски музеи. Скъпи организатори на интересното събитие, което днес предстои, драги гости, уважаеми колеги, за мен е искрено удоволствие да ви приветствам с добре дошли на панелните дискусии, които вие ще организирате в рамките на Международният фестивал на етнографското кино ОКО. Ми раді вас бачити у нашому етнографічному музеї і раді тому, що починаються наші панельні дискусії на такі важливі теми. От името на нашия директор професор Владимир Пенчев, който отсъства, за съжаление, искам да ви пожелая едни много, много интересни дискусии да проведете днес. Радвам се, че сте поканили за дискутанти и наши колеги. И вярвам, че наистина ще се получи един добър диалог, много полезен за всички.
и за посетителите, които днес присъстват и надявам се ще присъстват и повече в залата, и за публиката, която е онлайн и също може да участва в това събитие. Вражаю і від імені директора величезно вдячні за те, що ви прийшли до нас. І сподіваюся, що у нас буде конструктивний діалог і досить плодотворний. Още веднъж благодаря, че ни избрахте за партньори і се надявам това да се случва і в следващите години. Ние сме отворени за вас, имаме експерти, които могат да бъдат ваши дискутанти. Сподіваємось, що на багаторічну плодотворну співпрацю і дякуємо ще за те, що ви залучили наших колег до ваших заходів. Розглядах програмата на филмите, които ще бъдат представені в следващите дни в София і ми направи впечатление, че вие наистина сте избрали за тема на днешните дискусії толкова важната тема за хората і за света. Вона передивилася нашу кінофестивальну програму і оцінила те, що насправді ми обрали дуже важливі теми для у фільмах, фільми, які піднімають важливі теми. І вона сподівається, що ми прийдемо до якихось цікавих висновків. Още един път успех на днешните дискусії і благодаря за поканата да ви бъдем партньори. Вона нам бажає гарної дискусії і ще раз дякую за те, що ми погодилися стати партнерами. Дуже дякуємо. Насправді я теж сподіваюся, що наша панельна дискусія, незважаючи на те, що вона торкається таких питань, як війна, міграція, екологія, тобто не дуже оптимістичних, я сподіваюся, що ми завершимо, зможемо дійти до якоїсь оптимістичної ноти, тому що це була початкова філософія нашого фестивалю. Ми починали і ми думали, що ми будемо показувати тільки позитивне і надихаюче кіно. Както виждате, темите не са толкова позитивни, но надяваме се, че до края на нашата дискусия ще стигнем до някакви позитивни моменти, защото това беше една от мисиите на нашия фестивал, да намираме нещо хубаво, прекрасно, в някакви лоши условия, в нещо лошо изобщо. Но надяваме се, че ще стигнем до позитивно. Тепер я хочу представити наших трьох спікерів. Поряд зі мною сидить Світлана Родюк. Вона продюсерка кінофестивалю «Око», але не тільки. І це са нашите говорителі днес. Това е нашата продюсерка на «Око», Світлана Родюк, но тя не само е продюсерка. Насправді кожен член нашої команди досить многофункціональний і всі ми робимо дещо у сферах антропології, етнографії, досліджуємо наші рідні регіони і, звісно, наразі ми досліджуємо і війну. Всеки один від екіпа многофункціонален і освен роботи на око, правися і допомогти някакви ісследування етнографські, антропологічні, които са свързані основно з техніте родните регіони. Світлана, вона ще і режисер. В неї є декілька вже дуже успішних фільмів. Один з них буде демонструватися тут, на кінофестивалі «Око», в останній день. Тому, будь ласка, приходьте і дивіться. Але вона також працює зараз і над новим проєктом, який вже почався у період війни. Світлана, освен това, чи продюсерка, е режисерка, която има доста известни и успешни проекти. Един от тях, това е филм, той ще бъде демонстриран на последния ден, специална прожекция за украински поет Васил Стус. Много интересен. И също го има на български превод, го правиш и Райна Камберова. От Софийски университет. Да, от Софийски университет. Я просто малко ме обърках. И тепер Светлана працює над новим проектом під час війни. И сега тя вече започне нов проект по времето на войната. Ще го представим. Браво.
Наш наступний спікер – це Марина Ніколова, заступник директора Інституту етнографії та етнології при Болгарській академії наук. Але з Мариною ми зустрілися буквально кілька днів тому, я особисто. І ми розговорилися, звісно, про Україну і почали ділитися нашим досвідом. І ми отак імпровізовано дуже вирішили, що історія Марини варта того, щоб її почути. Тому після світлани ми поговоримо з нею про її досвід. Това е Марина Николова. Заступник директор. Заместник директор на института на... Не. Марина от Мелитопол. Да, тя е от Мелитопол. Вие работите... Кажете си, моля, правилно да няма грешки. Казвам се Марина Николова, аз съм родена в град Мелитопол. Преподавателка по историята в професионалния лицей. И сотрудник на Центра по болгаристике при Мелитопольской державной педагогической университет Богдан Хмельницкий. И сега, на сегашното время е магистрант в Софийский университет Святий Климент Охридский, катедра история, магистерская программа «Возрождение памяти». І наш третій спікер – це Стамен Канів. В мене регалії записано, бо ми поспілкувалися англійською перед цим. PhD student in anthropology of disaster. Що, звісно, пов'язано з екологією, і це можна розглядати в дуже широкому контексті, але також в контексті України і того, що сталося з Каховською дамбою. В нас в програмі також є фільм, який зачіпляє цю тему, і про це ми поговоримо наприкінці. Третият говорител е Стамен Кънев, който следва антропология. Докторант в Институт по етнология и фолклористика. С Лена те обговориха, че в момента за екологията и какво? Відношення світових проблем та України в контексті на світовите екологічните проблеми і те, които станаха в Україна по причина війната. І також до нас скоро доєднається Тетяна Станєва, директорка кінофестивалю ОКО. Да, і скоро ще се присоєдні до нас і Тетяна Станєва, която нашата директорка і основателка на фестивалу за етнографското кіно ОКО. Свята, починаємо з тебе. Одразу в мене є питання до тебе як до режисера, бо від самого початку нашого кінофестивалю ми дуже чекали на українські фільми, етнографічні фільми, але ми зрозуміли дуже швидко, що насправді є така проблема, що ця сфера не дуже розвинена в нашій країні, і нам доводилося буквально хантити з великими зусиллями, щоб знайти якісь фільми. Ние се сблъснахме с такъв проблем, че доста малко има украински филми и ние трябваше да правим допълнително някакво изследване, за да намерим някакви, които можем да ги покажем. Коли почалась війна, натомість ситуація змінилася, тому що зараз з'явилося дуже багато фільмів на різні теми, але я вже трішки про це вчора розповідала. Коли я передивлялася всі документалки за минулий рік українські, мені було дуже навіть важко їх розрізнити одна від одної, тому що всюди війна, і вона показана, ну, на жаль, досить стереотипно дуже часто. Сега, след това, когато започна війната, пак се появи изобилие на различни филми, но Лена, като кинокритик и също режисьор, прегледваше много документални филми, които са за войната, но те бяха всъщност... тежко беше да се различават, защото показваха войната доста стереотипно. І ми шукаємо якоїсь не те, щоб різноманітності тем, а насправді, щоб вони були важливими, щоб ці фільми щось змінювали. Мені здається, що той проєкт, який ти започаткувала, він якраз той проєкт, який потрібен. Търсим не само фільми, які да отразяють різнообразието на темите, но повече те, които повдигат доста важні теми. Тому, будь ласка, розкажи,
напевно, на початку трішечки про себе, про свій бекграунд, і потім, як почався цей проєкт, над яким ти зараз працюєш, і яка його ситуація на даний момент, що на нього чекає. Сега Світлана ще розкаже малку повече за себе си, за нейний проєкт і на який етап той є сега. Дякую, Олена, за питання і дякую за запрошення на цю дискусію. Я вважаю, що є дуже важливим говорити на такі теми, які ми сьогодні піднімаємо. Наскільки б вони не здавалися загальними, все одно ми всі разом зможемо знайти якісь цікаві відповіді і цікаві кути. Я сподіваюся, сьогодні це у нас вийде. Доста тежко е да се обедини, да се дойде кинетно нещо в контекста на тези обширните теми, но днес ще се опитаме това да направим. Якщо розказати про себе, то скажу, що я сама родом з Донбасу, з Луганська, і я переїхала в Київ ще до подій, які почались на Донбасі, на Сході. І бачила їх дуже близько, тому що я постійно їздила до своїх батьків і бачила, як проходить захоплення нашої країни сусідньою країною Росією. Світлана є, звісно, від Донбас, від Луганськ, але тя се премества в Київ още преди да започне російското нахлуване през 2014 година. Но всъщност тя със своите си очи видя как произхождаше това, как руснаците окупираха постепенно нашата страна, защото тя била принудена да пътува до Луганск към своите си родители и да се връща обратно в Киев. Това беше за много пъти. І я, як режисерка, одразу зрозуміла, що я просто зобов'язана щось робити і що я маю якимось чином зафіксувати те, що я бачу і те, що я відчуваю. Тому що всі документалісти, всі митці, вони так чи інакше переживають ці події через свій емоційний світ. І дуже важливо це не тримати в собі, а намагатися все ж таки через художні форми донести до людей, до аудиторії, тому що саме кіно, воно має величезну потужну силу і може свідчити про ті події, через які ми проходимо, на більшій відстані, ніж можна собі навіть уявити. Светлана, като режисерка, разбра, че тя има мисия, че тя трябва задължително да направи нещо, което от едната страна ще й помогне да се изрази нейните емоции, свързани с това, с което произхожда, и от другата страна в някаква художествена форма да отрази също тези събития, за да ги популяризира, за да ги разпространи на повече хора да знаят за тях. І моєю першою документальною роботою був фільм про Василя Стуса «Ваш Василь». Чому мені було це важливо? Тому що я вважаю, що для українців мають бути власні герої, ті люди, якими ми можемо пишатися, які були нашими сучасниками і які жили буквально там декілька років, декілька десятків років тому і могли разом із нами зараз так само формувати історію тут і зараз, але через те, що дії радянських спецслужб це унеможливили, їхня історія і пам'ять про них могла б стертися, але ми маємо робити все для того, щоб цього не сталося. І тому для мене було важливим надзавданням це зробити, щоб у України були власні герої. Фільмът на Світлана «Ваш Васил» є всъщност за един от героите на Украина, които бяха унищожени с съветската власт. И Светлана повдигна тази тема в нейния филм, защото искаше Украина да зна своите си герои в лицето. И един допълнение, този филм може да го видите в нашата програма в събота, нали? Да, в събота, специални проекции. Още веднъж. І коли почалось широкомасштабне вторгнення, я мала робити зовсім інший фільм. Я хотіла робити фільм про українського скульптора Миколу Шматька. Це так само український герой, але більш сучасний. Я хотіла продовжувати таку
свою творчість в тому ж напрямку, коли я розповідаю про героїв, але ці події, які відбулися 22 лютого, скоригували мій напрямок, і я повернулася до документування тих подій, які були переді мною. Прийди започвенто на повномасштабне нахлуване през 2022 година. Светлана имаше цел да прави друг филм, който също за един от украинските герои, той е по-съвременен творец, скулптор Микола Шматко. И всъщност вече започна някакви дейности в тази посока, за да го прави, но войната промени плановете и та разбра, че задължена е да се върне до документирането на реалността. И зйомки я почала буквально в перші тижні широкомасштабного вторгнення, коли я опинилася в лікарні Охматдит і побачила те, через що проходять українські діти у зв'язку з широкомасштабним вторгненням. Всъщност я започна да документира всичкото през първите седмици, когато започна нахлуването пълномасштабното. И тя се озова в Киевската болница Охматдит. И стана свидетел на това как тези военните събития преживяват децата. И там я познайомилася с хлопчиком Вовою, який буквально в перші дні широкомасштабного вторгнення намагався разом зі своєю мамою, татом, двоюрідним братом виїхати. Він їхав до залізничного вокзалу, але по дорозі їхню машину обстріляли. Тя се запознає з едно момченце Вова, което с майка си, с братовчета си бяха на път към ЖП гарата, но тяхната кола беше обстреляна. Його батько помер на місці, його двоюрідний брат так само, мама отримала поранення, а він встиг інтуїтивно прикритися рюкзаком, це врятувало йому життя, проте він отримав дуже важкі поранення. І так він опинився в лікарні Ахмадит. Бащата му, за сожаління, і братовчето му загинули на місці. Майка му е получила някакви ранення, а той някак си інтуїтивно се прикрил з чантичката си і се останал жив, но все пак получил серйозні наранявання. Ми дуже багато проводили часу з ним та з його мамою під час його лікування. І ми намагалися максимально нетравматично вести наші зйомки, задавати якісь незручні питання. Хоча ми бачили, наскільки велика увага була прикута від європейських ЗМІ до цієї історії, інших історій. І ми бачили, наскільки іноді в гонитві за гарними заголовками люди входять в простір людини, яка щойно пережила травму. І мені здається, що це навіть можна зробити окрему тему ще однієї дискусійної панелі, як поводити себе з героями, які пережили травму, тому що те, що бачила я, мені здалося, було не дуже коректною поведінкою. Проте ми змогли побудувати дружні стосунки з цим хлопчиком, з його мамою, і ми досі спілкуємося. Я сподіваюся, що його історію я зможу розказати в повній мірі. Те, всъщност, се опитваха колкото може по-екологічно да говорят і з мовчетото, което получило травма, і з майка му, защото те станаха свидетели, как други медії в гоненето за някакви красиви заглавия за техните проекти. Те нарушава границите личните и това някак си се отразява на хората, които преживели доста травматичен опит. И според нея, че това е тема за отделна дискусия, за това как да говориш с героите, които са преживели подобни травми. Я насправді хочу тут тебе, Свята, трішки спровокувати, тому що ми з тобою про це спілкувалися, і мені здається, що дуже важливо, можливо, не називати імена заголовки тих, хто поводився не дуже коректно, але може ти трішки більше про це розкажеш, тому що мені здається, що це теж
така тенденція, яку ми спостерігаємо, що Україна стала таким ласим шматком для не тільки наших власних, але й кінематографістів з усього світу, які приїжджають туди, і вони знають, що вони завжди знайдуть якісь гарячі теми, і, на жаль, там, де вони показують більше бруту, більше крові, більше страждань, ті проекти отримують більше грошей. По някакъв начин Украина се превърна в място, където всъщност кинематографите, журналистите могат да, винаги да намерят нещо интересно, някакви страдания на хората, крив, такава е нашата реалност. И ужасното е, че такива проекти получават финансиране. Не, че именно заради това, че такава реалност я показват. Дякую за запитання. Це дуже цікава тема і на неї можна теж дискутувати годинами, можливо. Чому так відбувається? Я думаю, тому що природа людини така, що їй цікавіше дивитися на щось, що в негативному боці висвітлює життя якогось іншого народу, для того, щоб розуміти, що в тебе все більш добре і спокійно зараз. Това е някакъв психологичен момент за човека, че когато той вижда, че някой преживява някакви страдания, някакъв по-лош живот, той както се успокоява, че при мен всичкото е горе-долу добре. І навіть коли ми були в Ахмадиті і спілкувалися з Вовою, я бачила, як різні документалісти, журналісти з різних країн приходили до нього і до інших дітей, спілкуючись, намагаючись зібрати якийсь матеріал. І я бачила, як журналісти з України все ж таки більш намагалися емпатично реагувати, більш якось лагідно будувати питання і більш коректно будувати бесіду. Про те, чим далі якась країна знаходилась від зони бойових дій, тим агресивніше і конкретніше ставали питання, які вимагали чітких і таких відповідей, яких би якраз і звучали такі жахливі речі, про які Олена сказала, що ось там вони прямо вимагали тих речей, що там вмер батько, мені було страшно, я плакав, багато крові. Ну, тобто такі маркери для них були дуже важливими. Светлана още по времето, когато беше в Ахмадита и по времето на общуването с Вовата и някои други деца, забеляза, че отколкото е по-далеч държавата, от която дошли журналистите, е толкова по-остри, по-конкретни въпроси те задаваха на хората и на децата изобщо, които изисква конкретни отговори, че от, аз съм преживял това, че баща ми загинал, че там имаше крив, че аз съм загубил ръка, крак. Украинските журналисти, те се опитваха да бъдат малко по-емпатични. Те повече някак се опитвава по-лекичко да говорят за тази тема, за да не травматизират отново хората, които са преживели войната. Я думаю, що це теж одна з причин, чому українські документалісти мають розповідати такі історії, не зупинятися. Так, їх вже дуже багато документальних фільмів про ті події, які ми зараз всі переживаємо. Проте дуже важливо продовжувати свідчити, розповідати про це, знаходити героїв історії, документувати ці злочини. Проте дуже важливо все ж таки це не спекулювати лише на цих темах і не акцентуватися лише на питаннях жорстокості і крові, а намагатися все ж таки показувати надію і показувати те, що ми зможемо подолати це все, перед чим ми опинилися, тому що тільки разом, маючи надію, ми зможемо прийти до чогось світлого. І дуже хотілося, щоб і європейська, і іноземна, міжнародна аудиторія бачила нас такими, тому що у нас багато видатних митців, ми будуємо гарні архітектурні об'єкти, ми малюємо, ми готуємо круті блюда. І хочеться, щоб знали про це і багато більше, а не лише про те, що у нас війна. Так, війна вона є і вона завжди буде фоном. І я розумію, що навіть через
декілька років, через 10 років ми не зможемо це забути. Проте хочеться, щоб це все ж таки в більш позитивному ключі світ і спільнота світова сприймала нас. Здуває много важно именно українските режисьори и кинематографии изобщо да снимат, да документират сега, защото те имат лично отношение до тези събития и те ще ги покажат по някакъв по-добър начин. Не така, както изглежда отстрани, че това е само жестокост, само нещо лошо, само насилие, само крив, само смърт. Украинците по принцип имат възможност да покажат, че не гледайки на условията, в които те се намират, те имат надежда, те имат вяра в това, че ще се... Разбира се, че това ще се завърши, но това ще се завърши и по някакъв хубав начин за нас. Всъщност Светлана вярва, че трябва да не спираме да снимаме. Свята, а тепер я тобі задам питання, як оці жорстокі журналісти, дуже конкретне. Звідки було фінансування на твій проєкт і яка ситуація наразі з цим? Сега Лена задава също такъв остър въпрос, както те журналисти. Провокативен, да. Кой финансира работата върху филма и дали напредва сега работата? На початку широкомасштабного вторгнення, коли ми почали фільмувати те, що відбувається в Ахмадиті, нам допомагали з фінансуванням британський мовник один, але буквально за декілька тижнів, коли вони зрозуміли, що Україна вистоїть, і коли вони зрозуміли, що Київська область були звільнені, вони втратили зацікавленість для продовження зйомок. І тому потім я продовжила зйомки за власний кошт, але коли кошти закінчилися, то, на жаль, зйомки теж закінчилися. Але зараз я і далі шукаю фінансування, щоб продовжити свою роботу, бо я вже назбирала дуже багато історій, не лише Вови, бо я хочу, щоб цей фільм був не персональною історією, а історією багатьох дітей, щоб це був такий своєрідний калейдоскоп історій, в якому можна було б побачити ширшу картину того, через що проходять українські діти. Когато Светлана започна работата, тя имаше финансиране от някакъв британски спонсор, но когато те разбраха, че Киевската област вече е освободена, когато разбраха, че Украина ще устои, те прекратиха финансирането. След това Светлана работила върху филма за свои собствени финанси, но след малко те се свършиха и сега тя е в търсене за спонсори, защото иска да направи филм, който ще разкаже историята не само на това момче Вова, а да бъде нещо както калейдоскоп, който ще покаже чувствата, емоциите, преживяванията на децата по времето на войната в Украина общо. Насправді від себе ще додам таку ремарку, що я спостерігаю на міжнародних кінофестивалях. Навіть наш дружній кінофестиваль, який підтримав нас на початку війни, куди я їздила теж представляти деякі з фільмів з кінофестивалю «Око», вони в цьому році зробили таку тему, що от діти на війні в контексті України. Але виходить так, що фестиваль витрачає, або західні спонсори витрачають великі гроші на те, щоб теж організувати конференцію, проговорити всі ці теми. Але, наприклад, щоб дати гроші, щоб український режисер зняв цей фільм, тобто вони дуже швидко це роблять, не розуміючи, що не було ні в нас часу зафіксувати цю реальність, не те, що якась саморефлексія, якийсь етичний підхід, який вимагає часу. На жаль, така реальність, з якою ми намагаємося не боротися, але просвітлювати наших європейських і міжнародних партнерів, взагалі, як треба етично підходити до цих тем. Един от нашите партньори предишните, това е кинофестивал в Полша,
Те направиха темата на тази годишното издание за децата по времето на войната. Но Елена смята, че сега е доста рано да се говори за това. Западните спонсори те дават пари за да организират такива мащабни събития, но те по принцип могат да дадат на украинските кинематографи да направят това по-етично, да не е така травматично за хората. Имаме както за цел да малко да ги да им проповядваме тази етика в отношението до хората с травма. Може ли да добавя нещо? Аз няма да забравя една журналистка от БНТ. Даже мога да й кажа и името. Годея, нали, на разузнаване да правя филм. И аз се и придружавах, защото, нали, трябваше да я запознам, да й покажа Ирпин, Буча, всички тези места. И няма да забравя един герой от Азов. И тя с него интервюира го и го разпитва. Тоест човека в отпуска, в смисъл, явно в момента не беше на задание, но се върна толкова що от там. И тя го пита, убивахте ли хора? Аз исках просто да я залепи в момента, нали? Защото точно в този момент човек е войник. Как може да задаш такива въпроси? Но това беше сигнал за мен, че те не чувстват ситуацията, не чувстват етиката и морала. Въобще може ли да задаш такива въпроси? Ну, и к шокорът, като нас питала у солдата Азова, а ти бував ли дей? На камера. Ви такі винаги просто не знам, як зрозумів бідненький, каже, я не буду відповідати на це питання. Ну як можна таке задавати? Просто. Я думаю, це якраз гарний момент, щоб перейти до історії Марини, тому що я думаю, що про людську етику є що розказати. Я розумію, що теж, можливо, в форматі такої панельної дискусії, коли ми маємо дуже обмежений час говорити про те, через що прийшла Марина, це теж не дуже етично, але я сподіваюся, що ми зможемо знайти такий формат і комфортний тон розмови, де ви зможете поділитися тим, через що ви пройшли. І, можливо, це змусить замислитися когось, журналістів, кінематографістів, які це дивляться, вони краще зрозуміють, як висвітлювати такі теми, тому що мовчати про них, на жаль, просто неможливо. Сега ще се опитаме всъщност да проговорим историята на Марина, но все пак в някакъв комфортен начин, защото подобни теми все пак трябва да се обсъждат, да се обговарят, но просто трябва да има някакъв друг подход. Марино, ви жили в Мелітополі, коли почалась війна. Розкажіть, будь ласка, чим ви займалися, як протікало ваше життя і чи очікували ви, що станеться те, що станеться? Бо, наприклад, я, як і багато з українців, я ще напередодні напередодні війни я сміялася і казала, ви що, такого статись не може. Де були ви, чим займалися ви в той момент? Місяць чи добрі на Българське, тому що віднага не було времето на стрілки. Ми все много волнуємо за того, що мого там бурка думає на болгарський, на український. Не знаю, за що то не говорю на український, за що то за важіння та на моїх хора, коє присутство тук, і на моїх хора, коє та останалися в Україна, і в пам'ять та на те хора, коє загинали за Україну, загинали за неї та свобода. Да, я жила в Мелітополі, викладала історію, як звичайна людина, спілкувалася з друзями, зі своїми учнями. Готувалася до участі в міжнародній конференції в Вені, в Австрії. І дійсно, я не вірила, що може таке статися, що країна, слов'янська країна, навіть та країна, яка колись сказала, що ви наші брати, ви наші сестри, країна, в якій живуть рідні хора, знайомі хора, колишні однокласники, одногрупники, вони можуть напасти.
просто тому, що комусь їхньому там, не знаю, як підібрати слово, нещасному карлику, нещасному їхньому правителю хочеться захопити землі, чужі землі. Тому це як імперія. Кожна імперія хоче захапати побільше, побільше, побільше. І підлаштувати під себе людей, поработити людей. І напередодні можу... Та всъщност беше преподавателка на история и както всичките хора в Мелитопол, тя си живеела своят живот, имала си ученици, с тях общувала и също лично вярвала, че може да бъде такава стъпка от страната на Русия, защото там имала родни, имала познати, имала колежки, с които се учила и всъщност тя като историк разбираше, че империите винаги имат така характеристика, че те се разширяват. И, но до последното не искаше да вярва в това, че Русия ще нападне Украина и толкова жестоко. И на передодні цих подій, буквально може за, тиждень, за півтора тижня я як викладач проводила урок по історії. Тема була українсько-російська війна на початку ХХ століття. І коли розповідала за неї, просто за нею розповідала, як воно було. І одна з моїх учениць спитала, ви вірите в те, що буде війна? Я сказала, ні, я не вірю, я не хочу це вірити. І буквально приді седмиця і половина, тя я провеждала урок. И говорихме всъщност за руско-украинската война в началото на 20 век. И едната от ученичките е попитала, дали вярвате, че ще има война сега? Тя каза, че не. Ну, я вас не знаю. А можете да расскажете за... Може ли на боку, не ви е тежко да разказвате за това, как попаднахте в Пирма, знам вашата история много тежка, как най-накрая дойдохте в България, този целият път, как стана, просто да разбират и другите хора, и ние, какво е истинското лице на расистите, как въобще вие като гражданка на Украина, като патриотка на своята държава, което няма нищо такова екстра, нали, нацизм, фашизм или обича своята съдържава. Как за това може да пострадаш от себе окупация? Дійсно, не дуже мені хотілося розповідати за це, тому що це така моя особиста історія. Я не хочу казати, що я там герой чи що там. Просто звичайна людина, я виконувала свою роботу. Коли окупували моє рідне місто 26 лютого, расисти повішали свій прапор на головній площі. І директор нашого навчального закладу прийняв рішення, що ми продовжуємо вчити дітей, ми продовжуємо вчити дітей онлайн. І наряду з тим ми відкрили центр по прийому людей, переселенців від Бердянську, від Маріуполя, від тих територій, на яких були жорстокі бойові дії. През 26 февруари, когато руските окупатори стъпаха в Мелитопол и поставиха знамето си, тя всъщност продължаваше да води уроци онлайн, защото директор на тяхното училище каза, че те ще продължават работата си. Освен това, те приемаха бежанци, които бягаха от Мариупол, от Бердянск. Буквально сподівалися, що це там пару, два-три дні, ну може за тиждень це закінчиться. Але вона продовжувалася і стало питання, що я як людина, яка викладала історію, викладала жестомімічний перевод, сурдоперевод, потрібна була допомога на людей з відсутністю слуху, але ці люди проживали в місті Маріупольській області. Всъщност, те мислиха,
както и всичките украинци, че това ще приключи след една седмица, две, но това не спря, за съжаление. И така както преподавател по история и освен това сурдопреводач, жестова... Жестомимичен превод, да, благодаря ви. Та, трябваше да пътува към един град наблизо до Мариупол. И дошла, поїхала туди з власного бажання, тому що в Мелітополі залишилася всього лише одна жінка, сурдоперевод, перекладач, але в неї були сімейні проблеми. І я прийняла рішення, що я туди поїду. Головною цілею було просто допомогти цим людям вивезти їх на безпечну територію, за що то так треба, так було необхідно. Всъщност в Мелитопол са останали само две жени, които владяха с жестомимичен превод. И втората нямала възможност поради някакви семейни предизвикателства. И Марина се почувства задължена, за да иде да помогне на тези хора, които са озовали в такива условия и които нямат възможност да комуникират иначе с другите хора. И с маленьким автобусом спочатку казали, що доїдемо до Бердянського, але потім прийняли рішення з водієм ще, що поїдемо саме до того міста. Заберемо людей звідти, ті не будуть присаджувати з одного автобуса до іншого. І, може, важливо, коли привезли людей, 16 чоловік було там, привезли їх всіх цілими, неушкодженими, накормили їх, поселили. І руснаки, не знаю, звідки вони дізналися, але вони забрали мене прямо з робочого місця, з нашого гуманітарного штабу. Як вони сказали, просто з вами поговоримо, чому ви так поступили. Тя организира малък бус, с който шофьора отидаха към Бердянск, взеха от там хора, но след това разбраха, че трябва да пътуват към това градче наблизо до Мариупол. Те, за щастие, всичките хора ги спасиха, ги настаниха, ги нараниха в техния гуманитарния щаб. Но не се знае откъде и как руснаците разбрали, че Марина е направила това и я извикали, така да кажем, просто да поговорят, така и казали. Просто поговорили. Три дні ми просто говорили, вони мені питали чому. Перше їх питання було: ти історик, і ми знаємо, що ти військова, а ти хочеш підняти проти нас зброю? Кажу, так, я історик, я військова, але я вчу людей, я вчу дітей, і я допомагаю людям. І як би вам не хотілося зламати мене там не фізично, а морально, вам цього не вдасться. Я зрозуміла, що ці люди, вони не стільки сміливі, скільки вони себе хотіли показати. Один мені сказав, ну розумієш, у мене зброя в руках, то чому мене не боїшся? Я кажу, чому тебе повинна боятися? Така людина, як і я. І діє принцип собаки. Якщо ти показуєш в очах, що ти її боїшся, вона тебе задовжує, вона тебе вкусить. А коли ти кажеш їй, собака, ти хороша, відстань від мене. І вони сказали, добре, йди, але ще попадешся до нас не один раз, ми тебе ще захочемо з тебе поговорити. Така ти обштувах з нею по време на 3 дена. Те се опитваха да я се чувстват морално, но тя не показваше страх. И те по принцип я питаха, аз съм оръжие в ръцете, защо не те страх от мен? Ама там ми отговаряла, че защо да ме е страх, като ти си също такъв човек, както и аз. И
според нея това е като работя по принцип както с кучето. Ако му показваш, че ти те е страх, то ще те ухапи задължително. Ако не показваш това, няма да стане. И тя всъщност я пустиха след тези разговори, но казаха, че ще намерят, ако ще намерят още, ще говорят отново, защото тя по принцип е, освен това, че е историк, още и военно... войник. Да, военен запас. И те мислиха, казваха и направо, че ти си и историк, и военна, и искаш да направиш нещо срещу нас. Ще вдигнеш оръжието, ще се бориш срещу нас. Можливо, бо коли ми зустрілися, і ми так добре розмовляли, ми сміялися, щось там жартували. І потім я дізналася, що у вас є такий бекграунд, яка така історія. Я думаю, кожен з нас з України може поділитися також, як ми втікали від війни, як ми переживали, досі живемо у війні. Але мені здається, це така дуже спільна в нас риса, що ми дуже часто це прикриваємо якимось гумором, і ми дуже просто говоримо, а, я була в полоні, а, мене побомбили, а мене досі бомблять. Як з вашого досвіду, ви спілкуєтесь тут з українцями, як ви сама переживаєте цей досвід, як ви з ним справляєтесь, і чи знайшли ви якісь інструменти, щоб це насправді якось терапевтично в собі пережити, чи все ж таки потрібна ще якась допомога, і ми мусимо про це більше говорити, щоб, можливо, нам протягнули руку допомоги тут, в Європі, де ми залишаємось наразі? Направо Олена казва, чи... просто момент. Когато се срещнаха, те разбраха, че имат нещо общо в това, което преживели на войната. И хората с такъв хумор говорят за тези страшните неща, и това е както някаква защитна реакция на организма. Че аз съм попаднал под бомбардиране, аз съм преживял плен, аз съм избягвал от обстрелите. Всъщност Лена пита как Марина преживява този опит, дали има нужда от допълнителна помощ и как, дали има някакви инструменти, които ще помагат на хора, които са преживели същия опит. И защото за това, и дали има нужда изобщо за това да говорим? Какие инструменты? Да, война – это такое дело, что намагаешься рятуватися, прикриваешь свои відчуття, прикриваешь, не знаю, может, навіть страхи з гумором. Сприймаєш все це, особисто я сприймала це як 3D-кінотеатр. Мені здавалося, чесно, я йду на роботу, моє училище, мій будинок поміж військовим аеродромом і залізничною станцією, які перші попали під обстріли. І я йшла на роботу, казала, літаєш там? Ну літи, давай, я тебе не боюсь, ти точно в мене не попадеш, бо я маленька. Тобто зараз на цій землі я просто маленька і точно ти в мене не попадеш. І, можливо, це допомагало. Можливо, допомагала та думка, що я повинна це пройти, я повинна з цим справитись, тому що за моїми плечима є моя дитина, є її дитина, є мої рідні, є люди, які пережили війни, пережили більш страх, більші страхи, пережили щось ще більше погане, ніж я повинна це пережити, значить так. Так треба. І справлялася з тим, що я просто поринула в допомогу на людей, які дійсно потребували допомоги, які я розуміла, що їм ще гірше, ніж мені. Тому що мій дім, слава Богу, цілий, неушкоджений, а їхні будівлі розрушені.
Да. Всъщност тя казва, че да, много хора прикриват с хумор техните истинските емоции. И за нея то беше нещо както 3D кино. Тя, нейната родната сграда се намира между ЖП гарата и военното летище. Това са военни, но не обекти, които, в които първи бяха обстреляни. И тя всеки ден, нали, ходеше към училището на работа и си мислеше, че аз съм малка, нека там да лети някаква ракета или дали е самолет, нещо. Това мен няма да ме закачи. Аз съм малка. И тя разбираше, че това е опит, който тя направо трябва да преживее, защото има зад гърба си своите деца, има деца, тяхните деца, има родители, които и роднини, които са преживели също война. Те бяха за нея както пример, че това е възможно да се преживее. Забравили още какво казахте. Можливо, ще Марин, ви нам розкажіть, як ви живете тут в Софії, щоб закінчити на більш позитивній ноті, тому що для нас, для кінофестивалю «Око», звісно, Софія асоціюється тільки з позитивними емоціями, що це наш другий дім вже наразі. Розкажіть про ваш досвід тут. София за нас вече е както втора къща, втори дом. И за нас е свързано с много позитивни емоции. И как се обустрои Марина тук? Как тя живее? Става се так, що я... точніше не я. Прийняла рішення моя донька, що вона мене відправить в Болгарію, тому що це країна на мої предки. І вона сказала, я опиралася до останнього, казала, Таня, ні, я нікуди не поїду, це мій рідний дім, я не залишу на тебе, не залишу на своїх там друзів, рідних і така. Вона сказала, я третій раз, я тебе не врятую від полону. Я прийшла з роботи, стоїть моя сумка з речами, вона каже, завтра ти їдеш в Софію, і ти живеш там. Я про все домовилася з твоїми людьми, з якими ти працювала, з якими ти знайома. І Софію я приїхала в червні 2022 року, і я хочу сказати, що дійсно це став як другий дім. Спокійно, підтримка знайомих, підтримка навіть незнайомих людей, підтримка друзів, які стали дійсно близькими, яким я дуже вдячна за підтримку, за допомогу, за поради, за те, що вони не залишають ні мене, ні моїх співвітчизників, які дійшли сюди. Також от з попереднього він сказав, ой. Това, което каза преди Марина, тя един от начините тя да се спаси, да оцелее морално, беше помощта на хората, на които, както тя мислеше, им по-лошо, те преживяват по-лош опит от нея. И всъщност тя забрави за себе си и дъщерята й каза, че тя задължена е да иде в София, защото за трети път вече може да не я спаси. И така се случи, че тя се идва от училището, а нейната чантичка с нещата вече е избрана. Дъщерята й казала, че вече всичкото е оговорено, ти идваш в София. И направо за нея София станала втори дом, защото тя, когато дойде насам, тя усетила подкрепа от познати хора, от непознати хора, от всички, които чуваха, че тя е от Украина, тя имаше и подслон, и подкрепа.
Вчора наша режисерка одна, яка приїхала з Канади, але вона етнічна українка, вона сказала, що якщо ми спробуємо знайти щось позитивне в тій ситуації, в якій ми опинилися, то це будуть ті зв'язки, той нетворкінг, які ми встановили після того, як почалась війна. Бо інакше б ми, може, і не зустріли одне одного. Так, це добра сторона війни. Так, і тому ми дуже вдячні за те, що ми зустріли вас, що ви поділилися своєю історією. І я впевнена, що вона буде промовляти до широкого кругу людей, і, можливо, вона буде спонукати інших теж ділитися, якось скривати ці нариви, тому що ми віримо в те, що через діалог і через відкриту промову ми можемо разом подолати наші травми. Вчора одна тут канадська режисерка каза, що хубавото, което не даде війната, е вризките. За що то да не беше тя, може би і не щяхме да се срещнем по някакъв начин. І това е хубавото, което можем да намерим в това ужасното явление. І мислим, че тези връзки, когато сме заедно, ще ни помогнат да преживеем нашите травми и ще стане по-леко на всичките. І думаю, зараз час перейти до нашого третього спікера і почути якісь дуже практичні речі насправді. Тому що, і тут я організаційний момент, я думала, чи можливо нам зробити рокіровку стані. І я пішла відкривати наші покази, бо в нас фестиваль розрісся до того, що ми вже не можемо бути на одній локації всі. І, можливо, продовжимо болгарську, але перед тим, як передати естафету Тані, в мене є питання, бо мені самі дуже цікаво. Переведеш трішки? Так. І перед війною в мене було таке хобі. Сега давам слово на нашия третият говорител, Стамен Кънев. Ами Елена ще е задължена да се маха на другата локация, защото фестивалът се разрасна на толкова, че не можем всичкият екип да бъде заедно. Но преди това те иска да зададе един въпрос. Перед війною в мене було таке хобі, я займалася виживальницьким туризмом, таким сюрвівалізмом, і це навіть вже стало не хобі, а трішки і роботою. І ми започаткували такий бізнес, тобто ми водили тури, там виживання, теж безпека, катастрофи, все це було апокаліпсис, наша тема. Життя тебе готували. Розумієш, але ми просто хотіли розвивати цей бізнес, і це було не дуже затребувано, тобто ми казали всім, треба готуватися заздалегідь. Ніхто нас не слухав. Почалась війна, насправді зараз бізнес не квітне, але дуже затребуваний, де йдуть закази, люди хочуть знати про безпеку, про ці катастрофи, як поводитися. Стамен обрав це, я так розумію, теж не перший вже рік займається тим, чим займається. Чому він обрав цю сферу діяльності, цю сферу інтересів? І чому важливо всім людям, незалежно від того, чи війна, чи не війна, хоч трішки приділяти увагу цим питанням? Още преди войната да започне, Лена се занимаваше, имаше хобби както туризъм, за пригодницки туризм и выживание. Приключенчески туризм и изживяване в природни условия. И това тя дори започнала както бизнес, но той беше не затребван по това време, но те говориха всъщност за безопасност, за поведението при различни природни катастрофи, по време на война също някаква безопасност. И колкото тая разбрала, вие също се интересувате и сте експерт в тази тема. И пита за какво ви побуди такъв интерес, защо започнахте да се интересувате от това? Първо искам да благодаря на организаторите, че ме поканиха на това събитие да съм говорител. Отношенията между двата народа са много дълбоки исторически и очевидно ще продължат напред. Така че темата, която аз избрах за моята дисертация, която е в областта на антропология на бедствията, ме намери сама тя.
защото моята научна ръководителка, доцент Еля Танева, ми преподаваше в университета още като бакалавър. И когато завърших магистратура, тя дойде при мен, обади ми се по телефона по-точно и ме покани да стана нейн докторант в областта на антропология на бедствията. Ця тема сама його знайшла, бо коли він ще вчився на бакалавра, його викладачка запропонувала йому цю тему, він написав магістерську роботу, і після цього якби, ця ж викладачка запропонувала йому досліджувати, написати дисертацію за темою антропологія стихійних вихів. Докторант сам от 2018 година. В същата година моята научна ръководителка спечели проект, който беше на тема за, за локалните бедствия и как те влияят върху живота на хората. Бяхме избрали 4 локации с различни бедствия. Наводнение, земетресение, взрив на цистерна влакова и болест по животните. Він захистив дисертацію у 2018 році, і тоді вони якби досліджували 4 стихійних лиха, наслідки 4 стихійних лих для людей у 4 різних локаціях, зокрема населених пунктів, які постраждали від повеню, від землетрусу, від вибуху цистерни потягу та хвороби серед тварин. Аз обиколих 4 локації за період от 1 година і избрах моята дисертация да бъде свързана с наводнението през 2014 година в Варна и по-точно в квартала Спорохово. Він протягом року він обійшов усі ці 4 локації і темою, зокрема, дослідження взяв повінь у Варні у 2014 році у кварталі Аспорухов. Той е вследствие на обилен поливен дъжд, който се излива за период от няколко часа и се образува приливна вълна от възвишенията над квартала. И тази приливна вълна залива квартала, квартала опустошава го и има 13 жертви, сред които и деца. Повінь сталася внаслідок сильного ливневого дощу, який випав буквально протягом кількох годин. І через те, що цей квартал був якби на низині, зібралася вода, така приливна хвиля, вона разом так нахлинула на цей квартал і знесла усі будинки, знищили їх, і в результаті цього постраждали 13 осіб, серед яких були діти. На перший погляд, това, което розказаха Світлана і Марина, за това, което я ще говоря, няма много общо, но когато човек поразсъждава малко повече, вижда, че имат много допирни точки всички истории, които чухме до сега, и природните бедствия. Так, на перший погляд, немає нічого спільного між тим, що говорили і Світлана, і Марина, але якщо трошки порозмислити, то якісь локальні точки все ж таки є. Вони пов'язані і з природними катастрофами, і з людьми, і з Я думаю, що після того, що сталося в Каховці, да, кожен українець дуже легко може знайти ці точки дотику. І так само в нашій програмі є фільм, про який, я думаю, ви вже поговорите. Mm-hmm. Я біжу відкривати нашу локацію і потім сподіваюся, що ви мені переведете болгарську частину розмови. Це дуже цікаво. Записується. Перво, за події, потім просимо для коментарів, чи якоїсь сліді. Има такова общо мнение, че стихийните бедствия не могат да се контролират. Примерно войната,
започва на човек и се свършва от човек. А синтовицата е природа, която ние управляем. Така ли е наистина и това, което стана в, през лятото в България с наведението на Черноморието, потвърждава, че май не е така, нали? Какво може да направи човек да спре някой бедствие? Това, което може да направи човек, е да управлява риска от бедствие и опасността. Има така наречения менеджмент на риска от бедствията, който в това направление работят различни специалисти, които имат различна характеристика. Географи, ландшафтни архитекти, кметове, военни и така нататък. Тези хора имат потенциала да изучат географията, ландшафта на дадена територия и да предвидят какъв вид бедствие е най-вероятно да се случи, коя територия би била най-пострадала и коя част от населението на дадена територия е в най-голяма опасност. Според ландшафтните географии, бедствие има само тогава, когато има и човек, когато има и общност, когато има хора. И най-честият пример, който се дава, е да си представим една планина, която е с обилен сняг. Става лавина. Ако лавината мине просто през скали и природа, това си е природен процес. Но ако на пътя на лавината има хижа, хора, скиписта, това вече е бедствие. Само от гледна точка на природата, бедствия няма. От гледна точка обаче на общностите и на хората и на човека, бедствието е този природен процес, който застрашава живота и обичайният ред в него, нали, бита. Това, което наблюдавахме сега в Черноморието, това, което наблюдавахме миналата година в селата около Пловдивско, това, което стана във Варна през 2014-та и още един куп такива примери, всъщност предпоставките за тези бедствия са заложени още десетилетия преди нас, десетилетия преди те да се случат. Моите изследвания в архив доказват или по-скоро могат да наведат на мисълта и на анализа, че всъщност най-голямата предпоставка за природно бедствие и то за опустошителната сила на природното бедствие не е самата природа, а е човешкото планиране на тези населени места. Която не мисля за природата, нали, като планиране. Която планирането не е взело предвид или по-скоро е пренебрегнало очевидни природни фактори. И мога да дам пример с това, че масово там, където има бедствия, включително тази година наводнение имаше не само в Черноморието, наводнение имаше в Северозапада, в градове като Берковица, беше доста засегната, Черноморието също. Масово в тези населени места се строи на територии, които са доказани с доказан риск, потенциален риск от природни бедствия. Такъв случай и във Варна, и във Бековица, и в селата, които пострадаха миналата година. Строи се в деретата, които са оформени вследствие на минали наводнения. Например, във Варна, още през 50-те години, реално още през края на 19-ти, началото на 20-ти век, има документирани големи наводнения. През 50-те години и до ден днешен най-голямото наводнение в България с най-много паднал дъжд на квадратен метър става във Варна,
1951 година пада рекорден проливен дъжд, който опустошава тогавашния център на града на Варна. Според географите, тогава са се образували много дерета и оврази. Оврък е малко дере, през което се оттича дъждовната вода. През годините обаче и през периода на социализма, когато България се индустриализира, когато има голяма вътрешна миграция от селата към градовете и когато се строят огромни заводи, а във Варна се разширява пристанището, идват много хора, във Варна се образува така наречената жилищна криза. Т.е. това означава, че идват много хора, които обаче няма къде да се настанят. Затова общината и държавата решават да строят ударно панелни блокове. На мястото? Навсякъде във Варна, да. Без да се взима предвид очевидни природни фактори. Един от известните архитекти през периода на социализма, който планира градове и квартали, в негова книга съм чел девиза на архитектите от времето на социализма. Нали? Тогава всяка една такава професионална общност имала девиз. Девиза на архитектите е бил в България е бил напред към природата. Това означава всъщност освоявай, строй и бъди. Нали, идеята е да си полезен на обществото, за да може да строиш жилища, за да имате къде да се оценят. И в същото време обаче се е строяло доста хаотично. Ние сега обвиняваме природа на 90-те години и демокрацията за хаотичното строене. Но всъщност това започва още през 60-те и 70-те години, особено в големи градове като Варна, София, Бургас, Стара Загора, Пловдив, които са индустриални центрове на страната. Така че планирането на природни бедствия е в основа, т.е. планирането на взимането предвид на риска от природни бедствия е в основата на преодоляването на подобни кризи. Искам само да кажа, че тази година се навършиха вече, защото мина 60 години от голямото земетресение в Скопие, което опустошава над 70% от града. Колегите, бедствието става 1963 година. Колегите в Скопие организираха международна конференция по тази тема. За така нареченото темата на конференцията беше солидарност и подкрепа по време на бедствие. И тук искам да поздравя за избора на темата, защото тази годишната Европейска нощ на учените, която се проведе в института на нашия институт, но тя е европейска проведена в цяла Европа и не само в Европа. Темата на тази годишната Европейска нощ на учените е приспособяването на човек към околната среда и климатичните промени. И днешната дискусия всъщност е важна част от голямата дискусия за тази тема. Включително и филма, който вчера имах възможността да гледам, който се казва 8 милиарда ние сме отговорни, всъщност засяга до голяма степен тази тема и отново продължава дискусията. Беше ли полезна за вас? Филма беше ли полезен? Филма беше полезен за... Беше ли нещо ново за вас? Филма всъщност представя една гледна точка на човек, който от една страна е активист, от друга страна има политически пристрастия, но той застава на страната на хората, които са най-уязвими. Той, защото най-уязвими на природни бедствия са малцинствата, бедните хора и хората, които нямат достъп до образование,
качества на инфраструктура и така нататък. Филмът е полезен, макар че той не казва неща, които вече не са известни. Той коментира се неща, които са широко известни. Но той е полезен с това, че показва пример, конкретен пример, на, и то на хора, които си заслужават да бъдат чути тяхната гледна точка. Защото именно най-потърпевшите и хората в най-голям риск всъщност не се чуват. За тях се говори, но те не се чуват. А той застава не само на тяхна страна, той говори също от тяхно име, като човек, който произхожда от тях. Филма може да бъде намерен в YouTube и аз препоръчвам да се гледа от всеки, който има интерес към темата. Не, той няма в YouTube, той ми на вас пратите. А, така ли? Няма ли? Да, той го има на Нитера и го има и ще се прожектира у нас в културния център Белоси. Но го кажи и за кога. Не е днес точно. Богата програма, съответно трябва да се потърси, но... Искам да напомня, че у нас имаше и миналите години винаги засягаме тази тема, защото нашите филми няма как да говорим само за традиции, само за някакъв чист фолклор и за чиста етнография на 100%, защото те винаги засяга политическите моменти, винаги засяга околната среда, винаги засяга военните, нали, действия, които влияят на преместването на хората и съответно на оцеляване или унищожаване на един народ, който се губи просто на неговия живот, как влияе това, върху това. И примерно имахме филм и за економическото разрастване, нали, от едната страна гледаш, идват някакви индиерства, жестовит някакви заводи, не помня как се казваш този филм, но идеята е такава, че в Африка идва там или за полезни изкопаеми някакви, или за нещо. И обещава се, че ще е голям просперитет за държавата. Но в същия момент страдат народите, които живеят около или там живеят, защото те трябва да се изместят от там. А пък всъщност идентичността и културата и етнографията се държи много често върху конкретно място. И затова, гдето са заровени предците, нали, гдето корените са подживяват, нали. Ето, предлагам да поразмислим и да кажеш твоето мнение, как да се избегне това максимално. Как икономическите фактори и това, което ние още не можем да контролираме, като земетресението, например. Или можем? Земетресенията в момента се провеждат изпитания за системи, които са за рано предупреждаване за земетресение, като в момента японците са най-напред в тази насока, защото там все пак обясними най-много земетресения. Те могат да предвидят земетресение, но не с много голяма точност, няколко часа до 2 дни преди да стане земетресението. Успеваемостта на тази система е около 40-50%, т.е. не е много сигурна, но би могла. Земетресенията имахме наскоро голямо земетресение в Перник и Перничко в България, нали? Иначе в 2012, иначе в Турция, да, там беше много голямо. Тази година въобще всъщност, е зогата на стихийни бедствия. Да. Едното, дали, което стана по Черноморието, в Турция и... В Либия, в Гърция, да не забравяме също. В Хаити и така нататък. В Западна Европа имаше големи наводнения в Италия, Франция, Германия. Но специално за земетресенията... Да, има наводнение там. И в Истанбул имаше ония ден наводнение в някакъв квартала. Но специално за земетресенията тук е свързано с качеството на материала, с който се строи, и планирането. Още през 18 век става едно много голямо земетресение. То земетресение винаги е имало, но през 18 век става голямо земетресение в Лисабон.
И тогава хората за първи път разследват защо има толкова много разрушения и толкова много жертви след земетресение. Основният извод е, че се е строяло много гъсто, много нагъсто и всъщност жертвите може да бъдат много по-малко, ако разстоянието между градите е било повече, било по-голямо. След земетресение е много типично да има и пожари, защото засяга много важна инфраструктура. И тогава се взима решение основни сгради, които служат за складове на барут и на някакви оръжия, да не бъдат в града, а да бъдат извън него. Защото те са една от основните причини за тези пожари след земетресение. В Турция земетресението е поредното доказателство за това, че колкото по-качествено е качествено се строи, толкова по-добре. В Турция се доказва, че е имало големи нарушения на изискванията за стабилно строителство. Същите тези изисквания са били нарушени и през голямото земетресение отново в Турция през 1999 година. Наводненията е едно от основните неща, през които може да се предотврати, е да не се строи в дерета, да се чистят реките, коритата. И то не е от време на време, ами всяка година. И мога да дам пример с Етро поле, където тази година се изляха големи дъждове, но имаше много малко щети, защото кметството беше инвестирало достатъчно на време средства, за да почисти коритата. И съответно там не беше това, което беше в Берковица или пък сега в Черноморието. Сечта, незаконната сеч трябва да се намали също. Те са поредица от мерки, които са отдавна известни на управляващите и на обществото. Въпросът е да започнат да се изпълняват. В Народната библиотека има няколко дисертации, които изводите от които са, че в училищата трябва да се засили подготовката за реакция на децата при природни бедствия и катастрофи. И това не трябва да са часове, които да бъдат помежду другото, а трябва да бъдат наистина сериозно провеждани часове, защото е доказано, че за периода от 1970 до 2010 година са се увеличили десетовно бедствията и то, да, нали, има климатични промени, но основната причина е тази поголовна индустриализация и безразборно строителство. Като аз тук не искам да критикувам това, че се строи по принцип. Да, защото това е едно развитие. Това е развитие. Да. По-скоро трябва наистина да се планира и да се съобразяваме с ландшафта, околната среда и екологията. Всъщност, екологията е дума, която означава мястото, където ние живеем и се намираме. Още един въпрос, който се базира на също един филм от първото издание, което имахме, се казва Друга среща. Ние всъщност имаме много филми там и в следващите издания, но този ми беше най-такъв трогващ. Не знам, аз няколко пъти го гледах и просто също. Втора среща за племената в Бразилия. И там идеята такава, че умира баща и на режисьорката, Есо, пък той бил известен фотограф, който през 50-60-те години в Бразилия, когато Бразилия социализираше тези племена, той бил фотограф, който за тези журнали, списания правил снимки на тези първа среща на белия човек с племената.
И значи тя възлява, отива на тавана или къде и намира тези снимки. Снимките са в такова превъзходно качество, че така ги разширяваш на екрана, вече сложени във филма, или разбирате, че малко стиска, че ти ръжа и вижда всяка една детайл, просто страхотни снимки. И тя намира в снимките себе си малка, беличка, как я държи една гола жена, ну, както те се ходят, нали, си ходиха племената, и държи нея в, на ръката. И тя стана много интересно, защото тя не живееше с баща си, да се разделиха с майка и тя, нали, толкова ми не го знаеше. И тя искаше много да го разбере повече. И затова отива на втора среща. Затова се казва филм Другата среща. Но интересното е, че през цял филм, като вече тя като се срещна с тях, като намери даже още живи хора, които я държаха на ръката, т.е. от тези снимки. И вече техните поколения, новото поколение, което пред тях израсна, те, значи, какво направиха? Изместиха ги от гората, която те, естествено, както самите хора от племето го казват, че те не искаха толкова да ги социализират, колкото да им вземат земята, държавата, и да ползва ресурсите, които ги има там. Гората и всички там полезни изкопаеми и всичко, защото то е дива природа, в която те живеят. Но през цялото време ти се питаш един въпрос. Те спечелиха от това, от тази цивилизация на социализация на тях, или загубиха? Защото вече тя като идва втори път, те са вече облечени. Те вече нямат охота, ще бъде полевание на български. Лов. Те не ловят вече зверове, да, и нямат ги тези навици, вече загубиха ги. Да. Също така момичета вече говорят португалски, да. Не е техния език. И тези старите хора, които останаха в това племя, те са единствените носители на това тяхното наречие, техния език и традиционната култура. И ти разбираш, ето, ние ставаме живи свидетели на това как може да изчезне един народ. Изчезне езика му, изчезне културата му, изчезва той, той се асимилира и това е. От другата пък страна, разбираш, и няма друг начин, защото цивилизацията и глобализацията е неизбежен процес. И няма как хора в 21 век да остават без паспорти, нали, без медицина, защото тя пак страдат и от това, те много рано умират. Защото ни се прививат, имат, живеят в гората хора, нали, разбирате колко опасност там има. Те нямат тази продължителност на живот, както имат белите хора в цивилизованите градове. Но губят. И ние ще имаме също подобен филм в Бразилия, също за тако, именно за медицината, как те, нали, приемат първо помощта от белия човек и започват да реализират, защото те най-първо трябва да се доверят на тях. Нали? Те имат своя някаква народна медицина, която им помага в тежките болести. Но им дава... Всеки разбират, нали, че това е добре и може да се вземат хапчета, нали, и може да се помага. Всъщност, какво искам да кажа, че като се питаме пак за влиянието върху един народ, ето ние виждаме как благодарение на някакви такива ушна, купови инструменти за цивилизация, за економика, за там, други неща на държавата, са добри. Но от другата страна, за този народ са как може да направим едното и да спазим другото. Има ли въобще отговор на този въпрос? Това е етичен. Това е въпрос от областта на етиката и тук според мен винаги ще има големи спорове. Какво означава добро, какво означава лошо. Като етнолог мога само да се радвам, че има снимки на този традиционен период. Като човек мога да се радвам, че тези хора в момента имат достъп до медицина и образование. Между другото, в България, само да преди 150 години, също живота, продължителността на живота е бил доста по-кратък, отколкото сега. И за това нещо има голям принос на медицината и развитието на медицината. Да, има традиционна медицина, която има своите достижения, но
съвременната медицина е на друго ниво. Така че този въпрос е много етичен, кой губи, кой печели. Но винаги в всяка една ситуация има плюсови и минуси. И това, което според мен е най-важното, е човек да помни и да знае. И затова за мен институции като архиви и библиотеки са изключително ценни за едно общество, защото в архивите можеш да видиш източника на информацията от преди, може да я анализираш, да видиш колко е достоверна всъщност и колко не. А библиотеките също пазят спомен за миналото и за бъдещето, какво би могло да бъде. Не мога да отговоря категорично на въпроса, кое е добро и кое е лошо, специално за това племе. Но със сигурност губим многообразието, което сме имали. Но това е процес, който е неизбежен, може би, в днешната ситуация, когато човечеството експлоатира и ресурсите на планетата. И макар че основната дефиниция на устойчивото развитие е да консумираме само толкова, колкото ни трябва и да оставим на поколенията след нас да могат и те да консумират. Така. Това е основната, нали, дефиниция, към която ние се стремим. Въпросът е, че ние повече експлоатираме, отколкото да съхраняваме. Да. И постепенно обаче, според мен, има кампании, които установяват в човек навици. Това да се събират разделно боклуците е една чудесна инициатива. Да се чисти природата също е една чудесна инициатива. Колкото повече хора го правят, толкова по-добре. Аз още, нали, потвърждение на факта, че повече консумираме, доколкото даваме на природата и се грижим за нея и се съобразяваме с нея. Това, което се случи в Каховка, при нас е показател на абсолютното човешката глупост. Ясно, какво да чакаме от нашите съседи, които, нали, правят редовна глупост след глупост. Нали. Затова аз даже казвам, защото като се разбра, че Каховка била по грешка, нали, не толкова искали такова чак разрушение, а станало такова, за мен е още по-опасно, защото отпиени, глупави хора, най-не знаеш какво да очакваш. И като ми казват за, примерно, сега Запорожската АЕС е винаги под някаква гореща точка, защото винаги всички се грижат да не стане нещо там и да не стане ядерна катастрофа. Да ни казвам, че винаги е заплахата от Русия не е свършила за ядерно бомбардиране. И ние сме на пълен сериоз и пак с шага, както ние обичаме, нали? Ние в украинското общество си говорим за това. Какво ще правим, като дойде ядерната катастрофа? Ние къде ще се крием? Ще ни може би някъде... Айдете да направим едно място, точка, където можем да се съберем всички, когато настъпи ядерната катастрофа. И пак връщайте се до филмовете. Ако помните, Не гледай нагоре, имаше един филм, ни на киносалоните играем филм. Участие на Увещан, Декапа, който точно преди да започне войната премина по кинотеатър, тя ставала там, колко, значи едните предупреждава и виждат реалността и истината, другите просто не искат да вярват. Много добър филм, който показва как реагира обществото на една и съща истина, на един факт, който виси като заплата. Екология ли, война ли, каквото да не. Едните вярват примерно в това, че там стихийното действие няма как да се управлява и то не зависи от мен. А другите разбират, че това зависи и можем нещо да направим. И, Боже, колко широка тема, не знам как да я спрем и да, нали, да говорим, но идеята ми каква, че
Ние сме бесилни, ние не можем да направим с един полудял агресор. Ние можем с това даже да се справим. Как можем да говорим за някакви стихийни бедствия, които от нас не зависят? Когато ние правим те, които от нас зависят, а ние ги правим. Войната все пак е социално бедствие. Тоест имаме природни бедствия, но войната е социално бедствие, защото изправят се общности срещу общности, а не природа срещу човек. Но страда природата. Но страда и природата, полетата както виждам. Полетата са бомбардирани. Да, полетата да, са минирани. Така е. Да, също така за Каховка. Ви знаете ли идеята, че Каховка беше направена въпреки природните... Чувството беше вече престъпление на човечеството да бъде направена тази дамба. И аз даже по някакъв начин, окей, глупаците решили сте го направят, но сам има някакъв баланс в света. Природа не прощава, когато с нея се играеш. Тя по един или друг начин ще отмести. Между другото, антропология на бедствията се ражда именно след по време на Втората световна война, най-вече, когато хората започват да изучават последиците от войната, Втората световна, върху околната среда и върху човека. Тогава се раждат течения в социологията, като изучаването на качеството на живот, когато лекарите започват да изучават начина на живот на пострадалите хора, останали инвалиди след Втората световна война. Започват да се изучават последиците за хората след ядрените бомбардировки, които се случват по това време. И наистина войната, околната среда, природата, бедствията и хората са взаимно свързани. За съжаление, живеем и винаги сме живели в общество, в което войната никога не е свършвала. Войната в Украина, за съжаление, не е първата война в Европа след Втората световна война. Има дали... Първата голямата, да кажем, която задейства на... Да, на Балканите, да. Балканите има още много войни, които могат да се цитират, включително и в Косово, което продължава там конфликта, разпадането на Югославия и така нататък. Тоест ние постоянно живеем в някаква криза. Въпрос е, можем ли да извлечем ползите от тези ситуации и да излезем по-мъдри. И да излезем по-мъдри. Да, това е идеята според мен на... Но за съжаление... Колко пъти трябва да стане война, за да разбереш, че с война нищо не може да достигнеш най-накрая. Като отиваш с война към съседа си, аз защо не вярвах, че можеше това да се случи, също както и ви споделях ти? И като ме питаха даже от българската телевизия още 16-ти, преди 16-ти, нали говориха за 16-ти за нахлуването, като някоя дата от разузнаването. Аз не можах да повярвам защо, ще казвам, и какво ще постигна, то е толкова глупаво, и какво, но ще избият едни хора, нали, едно количество хора. Окей, ще дойдат, ще вземат още територия. Те няма, те могат да убият тялото, не могат да убият духа, не могат да убият вярата. Ние няма да станем руснаци, защото те искат ни да ни... Ние ще си останем украинци. Ние ще ги мразим още повече, неужели? Нимате ли не разбират това? Извинявайте. И затова голяма глупост за мен беше. Отпустите. Голяма глупост за мен беше самата идея за война. И аз се питам пак, колко още стихийни бедствия трябва да станат? Колко още войни трябва да станат, за да се научим на нещо? Като човечество, като цяло. Никой не иска да разбира това, защото това е като изпитание, което трябва да разбира, че те катастрофи природни, екологически, економически, технологически, то е всичко като пример, да съхраните своята живот, да съхраните своята земя, защото тая земя вам дали вашите предци, но това не принадлежи на вас, това е принадлежи на вашите деца. На те поколения, кои дойдат след вас.
И никой не иска това разбирате, какво ще трябва да говорим на тези хора, които искат да направят някакви тези катастрофи. Защото война, това е една голяма катастрофа. Става въпрос за Каховского водохранилище. И това е била реална опасност за Запорожска област и не само за Запорожска област, защото най-голяма станция. Атомна станция, най-голямата на сегашния момент. Каховска водохранилище дава вода на изкуствено Каховска водохранилище, което в град Василевка, и кое дава вода на Енергодар, къде разместена тая електростанция. И това е действително била голяма угроза, че стане и военна катастрофа, и екологическа, и ядерна катастрофа, защото работят 4 реактори. След това те спряли до един. И никой не... И той... Да. Карлик не иска да разбира това. Не мисля за това, що ти направиш катастрофа на наша територия, на Украина, но никой не знае на къде дойде той облако. На къде дойде той вятър. Ти му не скажеш, че облако... Ходи там, на Мелитопол, на Запорожье, на Николаев, на някакви други, на Киев, там, на някакви други градове в Украина. А Господ така реши, че той облако дойде само на твоята страна, на твоите хора, на твоите градове. Да, и пак и с този въпрос ще завършим за технологическия прогрес, за роботизацията, механизацията и всички тези ации, как те влияят на екологията. Защото когато автоматизираме нещо, ние изключваме човешкия фактор. Примерно, като автоматизираме, човек не може да се включи в тази автоматизация, ние сякаш изключваме човешкия фактор, такива като карлики, които искат да направят някой зло, примерно. Но от другата страна, там също стават бабови, както казваме, нали, грешки някакви. И как въобще, може би технологията по-добре ще служи с природата, отколкото човека. Мисли ли за това? В момента технологиите всъщност помагат адски много за планирането на риска при природни бедствия. Европейския съюз дава немалко средства за развитието на такива технологии. И всъщност системите за реално предупреждение, за земетресения, за наводнения даже, които в България от 2016 година се говори за тях, за тези системи. И те са частично пуснати, но все още не са съвсем интегрирани и пуснати в 100%. Но технологиите, ако технологиите могат да ни бъдат полезни, ако знаем как ги ползваме. Ако ги ползваме за това да се планира, да се изучава. Според мен няма нищо лошо да развиваме технологиите и те няма да ни навредят, ако ние ги ползваме разумно. Но това зависи само от нас, не зависи от технологиите. Даже изкуственият интелект вече толкова навлезе в живота на хората, че има преводачи и редактори на книги и списания, които ползват изкуственият интелект за помощ на работата си и са много доволни и съответно им остава повече време да свършат още повече работа. Тоест, изкуственият интелект не е нищо лошо, стига да го ползваме разумно. Като и всеки други инструмент, нали? Може да го ползваш за добро и може да го ползваш за злото, като атомния реактор дава от едната страна топлина и светлина, от другата просто може да разруши планетата. Това пак е, виждате ли, че стигаме от което започнахме всичко от нашите ръце. Атомната енергия дава евтин ток, да. Но ако хора, които са безумни, имат власт на тази енергия, видяхте какво стана и е станало в Чернобил. Той ще бъде кога? И той ще бъде на 5 октомври от 8
8 часа. Ага, в блока на късометражните филми. Да, да, в блока на късометражните филми. А този филм за 8 милиона? Нет, е, повече няма да повтаряме, за съжаление, затова ще е достъпен само на... Само да завърша с две думи, понеже нашия институт от вече много години работи в областта на подпомагане на бедствията, ние имаме поредица от сборници и книги, публикувани на тази тема. Едно от последните е това списание на този бой на българска етнология, който е от книга 4 от 2021. Вътре има статии, които са посветени на различни видове бедствия от средновековието до COVID-19. Тук може да се види дори статия за спомени на пострадали от Чернобил в България, в Украина и в на тези най-заседнати територии. Така че, всъщност, пазики спомена за тези бедствия, дали за природни, технологични, биологични и така нататък, пандемии. В света, между другото, имало страшно много пандемии и ще има. И ще продължава да има. Въпросът е вече ние, доколко сме разумни да се предпазим от тях. Защото това, което беше като мерки срещу пандемията от COVID-19, не е нищо по-различно от това, което е било преди стотина години по време на пандемиите от... от туберкулоза. Тогава една обаче... Една голяма разлика. Тогава хората ни питаха трябва или не трябва и ни се отказаха. Те просто се слагаха си... Ще ви дам само един пример. За училищата. Тук затворяха училищата по време на COVID-19, когато беше най-голямата вълна. Затворяха училищата и всичко беше онлайн. Преди 100 години, по време на пандемията от туберкулоза, затварят училищата в България и започват да преподават по радиоточката. Wow. Т.е. дистанционно. Детето седи, децата седат в къщата и понеже тя къща имала радиоточка, както сега почти всяка къща има таблет или лаптоп или компютър, и учителите са изнасяли уроците си по радиоточката. Тоест, като идея, нищо по-различно от това, което е било преди 100 години. Като изпълнение обаче, тук може да се посравнява, но според мен, колкото повече изучаваме предишни подобни ситуации, толкова повече ще може да разберем и днешните, защото по време на епидемиите от чума, примерно във Варна, през 19 век, една от последните вълни на чумата в Европа, хората са бягали в покрайните на града, където има лузя и съответно бараки, където са оставали година-две, са живели. Сега изолирани. Сега хората по време на COVID-19 избяха по селата. Да. Покрайните на големите градове. Същото. Да. Въпросът е, че познавайки историята, можем да разберем настоящето и да планираме бъдещето. И това е в основата и на планирането на природни бедствия и дипломацията и така нататък. Така, че... И като извод, най-добрия и най-безопасният живот по времето на война, на стихийно бедствие, на пандемия е селото. Защото най-природно се живее там, земетресение също, най-добре да се избегнат селото, имаш пространство, имаш къде. Нали така, Галине? И аз гледам просто на селото, при пандемията са напълни хора. За съжаление, селата не са най-безопасни по време на земетресение, защото там често, поне в България, сградите са типични, не много устойчиви. И може да отидете тук на близо Перник по селата, които пострадаха от земетресението 2012 година. Масово най-пострадалите сгради са по селата. Именно защото това са сравнително стари постройки, които са били строени с налично, т.е. с наличното нещо, а не с това, което трябва.
Да, но имам предвид, че там, аз помня просто 90-те години у нас в Украина, точно в Бесарабия, защото сме близко до румънските планини, имаше доста много земетресения. Аз помня как нощя просто тати ни изнасяше, и ние отивахме просто в двора в Армана и там пречакахме. Имам предвид, че там има възможност да не падне нещо отгоре, ти да се спасиш. Ние твоите жилището ясно, че там може бъде да се развалим. Да, и пак и диаметър, да, голям, който е просто невъзможно да се спаси, защото попадне камък отгоре и край. С това, добре, на тази позитивна нотка, всички отиваме на село да живеем, каним в нашите села Украина. Имаме доста красиви села. Днеска може да дойдете да видите също филма «Място на селата», където за моето село, да видите какво там китно, какво е китно, какво там имаме къща. Слушай, ще дойде да живеят, какво ще го правим към нея стигнат. Има празни къщи. Ама няма стигнат. Ще намерим. Добре. Благодаря ви за участието. Благодаря ви за тази панел. Мисля, много, много полезно изнесохме всички от това. И ще бъде сложено, ние подписахме малко и стримихме и на камера. Ще го сложим в интернет, може да споделяте също и хората да могат да се опознаят. Всъщност за това го правим, защото през деня е тежко да се бележи въобще някакви хора, всички работят, но ще имат възможност хората да видят онлайн, пак още един инструмент, който ни дава възможност да достигаме повече хора онлайн. Гледайте на Надера, филмите, които вече минаха физически в културния център Г8 и няма да се повтарят, както този. А той беше вчера, нали? Вчера беше. Аз забравя, да, точно да беше. И тези филми, които няма да бъдат на Нитера, това е 20 дена на Мариупол и няколко украински филми. Затова много ти поръчвам да дойдете точно нали, там да си да общуваме, да се споделим, да видите, защото този филм е номиниран на Оскар от Украина, 20 дена на Мариупол. Има защо. Той е, защо избрахме живот на предела за откриването? Защото не искахме да има толкова тежко чак. Искахме просто да обясним генезиса на войната в Украина. Но 20 дена на Мариупол е, както казват, на жестяк помни. Както го има. Най-важното, че режисьорите оставаха до последно Мариупол специално поради тази цел да заснемат, да фиксират, да документират това, което става там, престъпленията на РФ и с малка буква. И имаме възможност да видим това. Препоръчвам, кани, чакам ви и ще се видим. Успех на фестивала и бъде да покажа този веднъж. Да, се добре.